Здравейте, приятели на Стронка Шредец, с вас е Ян Гърков. Здравейте, виждам ли се? Виждаш се. Здравейте от мен, готини хора, аз съм Борис Мадолев, а вие сте в епизод номер кой? 32 на най-добрия подкаст на България на Стронка Шредец. Хора, в днескашният подкаст по принцип бяхме поканили Антон Големанов, който отмени подкаста заради лични проблеми, но съвсем скоро ще насрочим нова дата с него и ще ви срещнем. Общо взето с Антон се познаваме горе-долу от точно една година. Точно миналата година направихме първия клип с него. Много е вероятно обаче голяма част от хората, които ни гледат, да не познават кой е Антон Големанов, тъй като той не е под светлината на прожекторите. Да. Той е много голям бизнесмен, той е собственика и шефа на марка, която ядете всички. На Фицпо. Фицпо. Да. Фицпо. Но аз лично не държа в момента да говорим за Антон, защото Антон ще дойде... Съвсем скоро. Днес имаме, между другото, може би един от... Не може би. Днес имаме най-титулувания гост, да, който да, някога ще гост. Е сядал тук, в нашето скромно студио. На хора, световен и европейски шампион по вдигане на тежести при Абаджиев. Заедно с неговият ученик. Абсолютно няма значение дали е било при Абаджиев, но факт е, че заради този човек нашето знаме се е качило на най-високия връх. Нашия химн е бил изпълнен, слушан е от всички, защото един човек е показал, че от нашата малка страна може с желание, много хъс и много труд да стъпиш на световния връх. Абсолютно да. Няма какво повече да говорим. За мен е чест да представя. Стефан Георгиев и Димитър Василев. Заповядайте, момчета. Много ми е приятно, много ми е драго. Чест и удоволствие за мен. Здрасти. Ето го и митето. Бъдеш може би световен шампион? По-скоро не. За момента, ако не, нямам такива амбиции. Митето се свърза с мен, между другото, за да предложи, нали, да участвате в нашия подкаст. Какво те накара да се свържиш с нас? Ами като цяло, тъй като вдигането на тежести в България специално е много такава затворена група хора и няма много гласност, освен от стандартните медии, която се спечели някакво място, някой стане медалист, се прави едно кратко интервю, но в крайна сметка не се говори как е стигнал до този момент, през какви премежди е минал човек, как въобще се тренира като цяло, като обем, като интензитет и подобни. Каква е методиката? Методиката, да. Тъй като за разлика, примерно от силовия трибой, разликата е... Има разлика като цяло. Тъй като силовия трибой... Доста голяма разлика има. Еми в силовия трибой специално има повече периодизация, за да гониш в един момент някакъв максимум, да си подготвен. Докато в штангите е малко по-различно, тъй като тези движения има много психологическа... психологически момент. Има едно специфично преодоляване на тежестта. Просто не е само сила, а трябва и да си уверен и да преодолееш дадената тежест. Защото може да имаш сила, да кажем, за 100 кг, но като ти штрака тук в главата и не си уверен да го направиш, и на 90 кг зацикляш. А това се вижда само в вдигането на тежести, нали, олимпийското вдигане на тежести, изхвърляне и стласкване, и в високия скок, и в овчарския скок. Гледали сте такива стезания, примерно гледаш го скача, летвата с една педия аванс, слага още 2-5 см и зацикля и не може да скочи. Да, абсолютно. А може ли се пак при да влезем? Представете се, нали? Да, Стефан Георгиев съм аз, стони европейски шампион. Общо 45 медала имам от световни европейски първенства. 97-ма година станах световен шампион в Тайланд Чанг Май. И на следващата година станах европейски шампион в Германия, град Риза. Супер, страхотно. Направо. Здравейте и от мен, казвам се Димитър Василев и като цяло се занимавам с вдигане на тежести последните, може би, около 5 години. Колко си годишен? 25 съм. 25 години? Да. Домеко 5 години, 20 годишен си влезнал в спорта. Общо взето, да, въпреки че баща ми е бил штангист, но не съм се запалил, тъй като той тогава... Не ти даваш? Ми,
почваше да уча, тъй като в момента даже аз съм в IT сектора, така да го кажа. Супер, между другото, IT сектора, това е с много бодибилдери, штангисти и много силни уча. И манекени. така трябва уча, така трябва. Показвайте ум и сила едновременно. Да, и когато дойдох в София да уча реално, тогава се запознах и с Стефан и почнахме да тренирам заедно. Като резултати на републиканския вице-републиканско, този вице-републикански съм няколко пъти и златен медал имам на изхвърляне. Каква категория всъщност се състезаваш? Ами... И какви са категориите горе-долу в прищангите? Защото... Да, може да разбираме. Значи най-леката категория 55 кг. Това са новите категории. Те ги смениха много пъти, откакто аз съм състезател. И... Но сега в момента са най-леката 55, 61 е следващата, 67, 73, 81, 89, 96, 102, 109 и над 109. Доста категории. 10 категории са. Като 7 са олимпийски, 3 са неолимпийски. Кои са олимпийските? Олимпийските, по-лесно да кажа неолимпийски. Да, нали? Да, 55 кг е неолимпийска, 89 е неолимпийска и 102 неолимпийска. Другите 7 останалите са олимпийски категории. И ти в коя се състезавал? Ами аз като се състезавах, те бяха други категориите. Значи аз започнах от най-старите категории. Като там бяха 52 кг, 56, 60, 67,5, 75, 82, 90, 100, 110 и над 110. После ги промениха, че стане много дълго да ги изреждаме, но най-дългата ми състезателна кариера, така да го кажа, е на 62 кг. Като съм минал и през 54, имаше един период, и имаше един период, когато имаше и категория 59. В категория 59 кг станах световен шампион. На следващата година бех сменени категориите и на 62 станах европейски шампион. Но аз са си там разни неща, които много-много не ги разбирам. Международната федерация, защото се занимава непрекъснато с мене категориите. Но това ще да ми е следващия въпрос. Няма никаква логика. Някои изказват разни мнения, защото да се променят, нали, световните рекорди. Примерно стигнал някакъв период, ето тия категории вече са, да кажем, 60 кг, никой не може да подобри на ним световните рекорди. Това е ясно. И променят. Първо направих 1 кг по-лег категорията 59, после 62, сега 61 и горе-долу лавират в това, което хубаво, да. Добре, като излезе... И ако е това логиката, добре. То най-лошото е като цяло, че тежката категория, рекордите също се променят, въпреки че те са тежка, имам предвид над... Те са... 109. Да. Най-старата тежка беше над 110, да. Плюс 110. После беше плюс 108, после в един момент беше плюс 105. Но това тежките категории няма никой да е на ръба на категорията. Примерно да е плюс 110, той да е 111 или 112 кг. Те са 130, 140, 150 нагоре. За тях няма никакво значение дали е плюс 108, плюс 110. Абсолютно никакво значение няма. Между другото направи впечатление... Извинявай, разбира се, че те прекъснах нещо, искаш да кажеш. Не, не, не. Направи впечатление, че казваш 59, там си станал световен шампион. Замисли се колко пъти на нас са ни казвали как може да сте толкова леки. Сещаш ли се? На 60 кг, на 70 кг, вие въобще не сте яки. А тук имаме световен шампион на 59 кг. Колко дигна тогава на 59? 130 изхвърлих и 165 изтласках. Това е три пъти теглото. Нали, хора, замислете се малко. Ако вие сте 110 кг, може ли да дигнете три пъти теглото си? Само ви го оставам, може да го оставите като коментар. Да. Дали ще се справите. Така че, може би не теглото е от най-важно, най-голямо значение, а от това какво имаш тук като сърце, като сила в тялото си. Какво те мотивира теб да се запалиш всъщност по този спорт и въобще да тръгнеш по този път? Ами, като цяло аз винаги съм харесвал силовите тренировки. Първоначално по-трибойски се бях насочил. Но като цяло самата грация в тези движения, които при штангите, изхвърнето и изтласкването, мене ме впечатли повече реално. И това ме запали всъщност. Mm-hmm. И просто бях нахъсан да ги правя тези движения. А защо това точно? Смисъл, аз дори те помня, смисъл, ти в началото там на Никола и Стан групата постваше, нали, такива штангийски движения. Смисъл, защо точно штанги? Защото тогава, примерно, всеки искаше да тренира трибой и нещо по... което е по-близко към нормалния човек. Какво те насочи към штангите?
Защото те са си доста по-труден спорт и по-сложен за разбиране, отколкото силовия трибой. Еми, по-сложен. Точно тази грация, където казвам, самите движения, как се движи тялото и също време бързината, колко е плавно става, всичко се получава. Някак с по-красиво ми е за мен лично тези движения, тъй като това са движения, които изискват адски много тренировка и техника, за да усъвършенстваш. И както даже той казва, тък му се научил да ги правиш и вече трябва да се пенсионираш. Горе-долу е така, наистина. Стигаш съвършенството си почти към края на кариерата. Непрекъснато нещо ново се променя, да кажем, изтласкването от гърди или, или пък самото изхвърляне, обръщане. Абе, непрекъснато нещо. Постоянно има да, нещо за да, тялка. Да, то, то е съвсем минимално. Човек от, да кажем, дори да е специалист, но в смисъл такъв не, не толкова тесен специалист, който е редовно в залата, идва, опитва се нещо да тренира, но не е щангист на ниво тези, които са национални стезатели или техните треньори, не могат да го видят тази тънкост, която финно се променя. А всъщност, както много пъти сме казали, дявол е в детайлите и именно той различава обикновения или елитния спортист от обикновения нормален спортист. Да, именно от тази работа в детайлите. Колко пъти тренираш седмично и какви са така целите ти в? Ами, в момента тренирам по-рядко, тъй като бях се направил една пауза около година. Защо? Мързеш ти или просто? Първо имах разни болешки, след това почна и карантината, почна да ме мързи, затвориха всичко и малко и в кариерата, IT кариерата реших малко да малко да. Да си напред нещата. Да напредна, да натисна там за момента. И, но като цяло, преди когато бях в топ форма, си тренирах всеки ден. Всеки ден по колко време? Ами, тъй като аз тогава идеята ми беше да вкарам дворазови тренировки, обаче нямах физическото време да ходя и сутрин и вечер в залата. Ходих примерно веднъж, но стоях към 6 часа в залата. 6 часа? Да, но не като в тези 6 часа, има около час, час и половина почивка. Значи правим около 2 часа тренировка, час и половина горе-долу почива, яде и после... Значи общо се събира около 4 часа чиста тренировка. Това съм чувал, че Абаджиев така е тренирал неговите... При Абаджията е... Аз нещо не съм чувал от Абаджията и мисля, че малко по-късно ще стигнем до там, защото съм слушал реално... Аз съм чел доста и смисъл това беше едно от нещата, които четох, е, че той буквално започва да тренират примерно 8 часа и някъде по средата са си правили такива някакви почивки, пияли са кафе, яли са такива неща. Да. Има ли нещо? Да, значи при абаджията започнахме 9 сутринта тренировката и свършахме около 1. Обядваме, почиваме, почваме 4.30 следобедна тренировка, която свършва около 7.30. Отиваме, вечеряме и се връщаме и правим още около 2 часа тренировка вечерна. Значи... За лека нощ. За по-дълбок сън. По принцип ти нали попита миналия път как да спиш по-хубаво. Ето така! Това е рецептата. Почнахте тази тема и трябва да ви кажа, не знам дали сте запознати с моята история. Аз реално преди 5 години бях 110 кг, супер пълен, супер дебел и в случая отслабнах. Едно от първите неща, които си спомням, тъй като казах още в предварителния разговор, че бях много запален по штангите от баща ми, той много обичаше да гледаме штанги вечер, нощен, когато давах олимпиадата. Когато той е тренирал. Когато той тренираше. Абе, викам си, сега има едно име в България, трябва да почна да потърся нещо за него. И намерих едно много старо интервю на Абаджиев, където той точно там говореше за създаването на своята методика. Много ще бъда кратък. Той говореше в интервюто, което беше на 40-50 минути, как всъщност е създал своята методика. Влиза в... вика, аз бях сигурен, че такова нещо като претрениране не може да съществува. И откъде му идваше логиката? Вика, сутрин нашите баби, като отиваха на полето, буквално това са негови думи, започват да се трудят. Там тежък физически труд, знаете, жътва така и нататък. Или пък каквото идея, сега да не ставам смешен, защото не ги разбирам. Но вика... Това, което каза е, че започват от ранна сутрин и работят до късна вечер. Щом тези жилави баби, вика, могат да вършат това, този обем от работа,
задължително, защото това е, нали, това е на живото, mm-hmm. важно за техния живот, и го вършат без почивка, значи и моите състезатели трябва да им го втълпа в главата, че могат да минат на много по-висок обем на работа. И че това ще ги стимулира техните тела да бъдат, да освояват този обем от работа. Mm-hmm. И точно това, което него казах, когато го чух, той казва, когато влизам да ставам национален тренер по штанги, общия работен обем на един штангист за ден беше 5 тона. А след 6 месеца работа, общия работен обем е бил 55 тона за един ден. Това е 10 пъти повече. Такава ли му е била наистина методиката? Самото, да, по принцип, накрая вече тези тонажи не ги... И той си усъвършенства тренировката с... Времето, когато е бил състезател, много малко хора знаят или които са се интересували, Иван Абаджиев по неговото време е бил един от най-добрите български състезатели по вдигане на тежести. Вице-световен шампион и... Имал си отличен. Абсолютно не е. Не е както казват, абе не винаги добрите състезатели стават добри треньори. Той е бил един от добрите състезатели за времето си и после се усъвършенства. По време, когато той е състезател, си усъвършенства тренировката спрямо неговото тяло. Той въвежда ежедневните тренировки. По него време всички са удричали. Как? Штангите е много тежък спорт. Три пъти в седмицата и през другото време седат в залата и е така просто да минава времето и само леко се разкършват с лоста и не, много е тежко. Той усъвършенства. Почва да тренира всеки ден, по-много. После на състезателите го прилага, като за първи път става треньор в Олимпийски надежди. После вече поема национални отбори. Така, всички тия неща. И накрая вече последното поколение, което тренирахме при него, беше докарал тренировката не чак толкова много до обем, а се работеше на високо ниво, примерно на максимално. Да кажем, изхвърляш 140 и стласкаш 170. Трябва да си в рамките на 10 кг под максимално. 130-160, като ги заметкаш от сутрин до вечер по 10, 12, 15 пъти, 130, 135, 137,5, 140, връщаш, пак качаш нагоре. А не да кажем на 100 кг да направиш някакъв огромен обем 10 десетки и като ги насмяташ, то става много голям обем. Защото накрая беше стигнал до това разбиране на баджията, което за мен е така. Това, което правиш на състезание, това прави на тренировка. Ние ще правим максимално на състезание, ще дигаме максимално. Защото трябва да се убиеме на 100 кила, 300 пъти да ги дигнем, а на състезание ни трябва 140. Дигни. Това не е ли лошо за психиката? Еми, и аз като се върна бъджет от Турция 97-ма година ни пое януари месец, съм водил спорове с неговика. Та работа остави на специалистите. И там, когато ти каза, го прави. И лека по лека и свикваш. Свикваш както със всяко едно нещо. Просто като си го поставиш за цел и знаеш, че няма такова нещо като претрениране и пържене на психика, в един момент това... Абе, то го има, ама затова оцеляват най-добрите. Има хора, които наистина, буквално е смисъл на думата, изпушват и не могат да издържат на... Това нещо исках да те питам, тъй като имам доста слухове за това и нали, има както подръжници, така и хора, които са срещу методиката на Абаджиев. Има хора, които казват, че Абаджиев прекалено много е тренирал своите нали, ученици, в резултат на това много от тях са прекъснали кариерите си поради супер тежки контузии. Ти как би го коментирал това нещо? Да, може би има и такива, но всичките тези, които са стигнали до върха, ако застанете и ги попитате, над 90% ви давам гаранция, че ще кажат, виж са, по-важен е крайния успех. След като сме достигнали до такова ниво, световни, европейски, олимпийски шампиони, направили сме тия неща, значи е било правилно. Тези, които са отпаднали, така да се каже, не са успяли, еми някак си, как да го кажа? Естествен подбор. Естествен подбор. Другото, което е, как да съдиш Иван Абаджиев за неговите методи, като виждаш колко световни, европейски, олимпийски шампиони е направил, да е имало там някои грешки, нали... Къде са с допинг скандали, къде са такова, но тия са други неща. Как да му кажеш, ей, ти не си прав, твоята методика не е права, ти си еди, какво си, що си, намират си такива хора. Ами дай твоята методика, поне на половината на неговите състезатели направи пък, окей. Тогава да имаш право да говориш. Абсолютно съм съгласен с това, а е факт, че неговата методика е била прилагана и в други спортове. Не по абсолютно същия начин, но аз доколкото знам от самия него, отново в това интервю, защото то беше много дълго интервю, той самия казва, че
първа Нешка Робева взима и усъвършенства методиката спрямо нейните състезателки. И е факт, че Нешка Робева става светило в спорта от гледна точка на художествената гимнастика. Сега, къде е штанги, къде е художествена гимнастика? Но факта, много тренировки с явно дисциплина в това, което се прави, е нещо, което работи във всеки един вид спорт. С две думи, упражняване на едно и също нещо постоянно. Практис. Да, това, което сега... Твърде вероятно е, да, не знаем, аз съм бил тогава малко 80-те години, когато Нешка Робева и края на 70-те па се учи от Ивана Баджиев, заедно са на лагери, събират се. Има такива филми, дето ги дават, нали, как са заедно на лагер, влизат гимнастичките в залата, штангистите, нали, дигат там, тренират и така, после обратно ходят. Но твърде вероятно е, примерно... Ако е взела нещо от методиката, най-вероятно, така си мисля, не съм специалист, ами не съм много се интересувал, ако трябва да направи едно съчетание на състезание и го прави 20 пъти днеска, тя като отиде на състезанието, той е... Да, абсолютно, да. Ти няма да направиш нещо по-различно, отколкото това, което си правил да, на тренировка. Да, и другото, което е, като си смазан от тренировка и примерно го правиш 20 пъти на ден и ти се налага да го направиш само един път днеска и като последните 3-4 дена си почивам, за почини тялото и психиката, за което стана въпрос, тогава пък си още по... Ама буквално перфектен. Летиш като... Компенсация да, се да. Летиш направо като перцеси. Супер, супер. Това е много интересно. А между другото, другото нещо, което съм чувал е, че Абаджиев е подбирал състезателите си. Смисъл обикалял по училищата, примерно да гледа за таланти. Ти така ли започна своята кариера или по някакъв друг начин? Сега, Иван Абаджиев точно да обикалял по училищата, да ги събира малко... Не съм... Сигурен, че е било така, може би някъде в началото на неговата кариера. Но после, когато става треньор на националния отбор, вече на това високо ниво, на него му е достатъчно да отиде на републиканското и да види децата. 12, 15, 13 годишни, това да, това му обърнете повече внимание. Наим Сулейманов го, не съм сигурен на колко е бил, но около 2-13 годишен е влезал в националния отбор, казава, аха, при мен. И си го почнал и цъка, и на 15 години. Мисля, че стана световен шампион за младежи или нещо такова на 15-16 години. А при теб как е станало това? А при нас имаше, да, точно така беше. Обикаляха треньорите по училищата и... Мек скаути, както да, така, да. Точно така. И аз спомням моя първия ми треньор, Димитър Александров, дойде в училището, бехме навънка, 86-та година, точно тогава беше едно от най-силните, даже най-силното световно първенство на българския национален отбор, нали, 86-та година в София, бяхме домакини. 7 световни шампиона, всека вечер се гледаше състезанието в нас, аз бехме 11 години, много не съм разбирал, ма лека му пръсна татко и на дело, седна тракийката, салатката, чакай бе, тихо, мръдни се там, бе, какво правиш, така, не мога да гледат, и след няколко месеца бях в залата. И имаше така тези митове, ще останеш нисък, викам пак, като гледам вече цялото семейство, че сте по 2 метра, нали, така, и викам, абе, и ме приеха много добре в залата. Едно такова детенце на 11 години, залата, едно всички му обръщат внимание, тук, това. И ми стана супер интересно. На всичкото отгоре ми се отдаваше. Буквално ми се отдаваше и така лека полека тръгнаха нещата. Почнах някакви градски първенства, побеждавам ги. А, се ставам първи, втори. После имаше един период, мисля, че 4 години от юношеските години, почти до младежките ми години, 4 години никой не ме беше бил на републиканско. И накрая първите ми пробиви на мъже, като не бях станал мъже, нали, имах още една година да дигам за младежи и се пуснах на, даже къде е една година, това беше 93-та, аз съм бил на 18, значи съм имал да дигам още 3 години съм имал да дигам и първото ми републиканско, което участвах за мъже, защото вече бехме направили отбор за мъже в Локомотив София, там ми започна моята кариера. Да дигам в мъжки отбор, защото нямаме вече юношеските, порасаха тези, които беха малко по-големи от мене. И станах трети. Като имах възможност да стана първи, мои грешки, които нормално... Не ме е притеснило това, че е за мъже или че е такова. Просто, абе, някой път не знаеш, лош ден. А имах възможността да стана първи на това републиканско, няма значение, както и да е. Не грешки в самата подготовка, а самия ден. Да. Чисти опити, дигнати, малко залитнеш, пуснеш ги за тебе, е така. Да, лошо ден. Да. И как се продължи на там развитието? В Локомотив бях до 96-та година. Значи имаше едни тежки години там на този преход, така се каже, демокрацията.
ръбъра, което малко, както, без парич. Буквалния смисъл на думата. И моят треньор, който ми беше тогава личният треньор Иван Белчев, няма пари просто човека. Няма откъде да, смисъл, не плащат. Не плащат, не. Това бе, някакъв ужас беше. И той човека дойде една вечер у нас и ми обясни ясно и точно, заминава за Италия. Викам, добре. Аз понеже бех войник, тогава имаше още казарма, си карах казармата в Локомотив. Няма какво да направя. И викам, да изкарам казармата и после ще го мислиме. Викам, чай сега да изкарам и Олимпиадата 96-та година. Водех подготовка за Олимпиадата, но още бях млад и зелен. И последния момент бех, до последния момент бех в отбора, но последните два дена отпаднах. Поради каква причина? Ами, поради причина, че по-старите от мене, Иван Иванов и Севдалин Минчев, с повече опит, Севдалин Минчев беше много силен, даже стана трети тогава на Олимпиадата, но Иван Иванов съвсем малко ме би последните две контролни и отпадаш, yeah. Нали? Yeah, абсолютно, да. Първо на 92-та година Иван Иванов е олимпийски шампион, това е 96-та следващата Олимпиада. Човек с много опит в Барселона стана той, а 96-та е Атланта. И това е положението, просто дигна две тренировки повече от мене, последните две най-важните и отпадаш. Така. И след Олимпиадата, като бях станал вице-европейски шампион за мъже, пролетта и умните ни глави в Локомотив София закриха спорта в дигане на тежести, като бях най-добрият състезател на Локомотив София в този момент. Без да си може да се провериш, ще се види. И понеже с Йото съм много добри приятели, непрекъснато по лагери, като съм почнал да ходя при мъжете с него, той тогава още нямах кола, разбереме се от Перник, ми не вземеме през София, отиваме при Мовар на лагер, еди къде се е такова, с него много често в една стая и вика, абе, вика, май, вика, ела в Перник, вика, всичко ни е така, вика, хубаво. И оттам отидох и станах състезател на Перник. След няколко месеца Людмил Стойков ни стана спонсор, Владимек с Перник, неговата фирма, там и който е чувал за него, знае. Uh-huh. И така, тръгнаха нещата в Перник и до 2005-2006 година, може би, да, до 2005-та, човек се грижеше, не мога да кажа нищо лошо за него, и финансирането е било на ниво, и всичко както трябва да бъде. Uh-huh. Пламен Аспарухов ни беше там треньор в Перник, нали? И той се грижеше за нас колкото е било възможно, нали, така. И тогава, после Галабин Бойски дойде в Перник, в Владимекс. Дамян Дамянов, тежката, почина преди две години, лека упръсна. И бяхме един от най-силните отбори. С много, много, много състезатели. И в един момент и там се разпаднаха нещата. След 2004 година Олимпиадата, Пламен Аспарухов беше махнат от националния отбор като старши треньор, Антон Коджабашев беше сменен като президент, и оттам нещо се... И така се развалиха нещата. Всъщност... И после станах състезател на Славия при Здравко Стоичков. Това коя година? 2006-та. А когато си станал всъщност световен шампион, 98-ма си бил състезател на да, Перник. Да, да. Може ли малко да разкажеш, защото съм сигурен, че поне лично на мен, предполагам и на теб, а и на хората, които ни гледат, би било много интересно да разкажеш любопитни моменти от световния рекорд, от световния, когато си станал световен шампион, начинът, по който си се чувствал, когато излизаш. Въобще, разкажи малко за тези опити, защото това е поне нещо, което аз никога няма да изпитам. Значи, знаел ли си, че ще станеш, значи, имал ли сигурността, че ще станеш световен рекорд? Ако трябва да съм честен, имах предчувствие, че ще бъде нещо, защото ми беше първо световно, не можех да кажа, че на 100% съм бил сигурен, че стана световен шампион. Но имах предчувствието, че ще бъде много силно състезание. И че усещах се много добре. Обаче има точно една седмица при състезанието, 40 градуса температура. И направо изтръпнах. Доктора, който беше тогава на националния отбор, баща ми от едно етрополско село, и до нашата къща, малко по-отгоре, неговата къща, виличка, и го познавам от дете, нали? И после вече така национален отбор, а така всички тия подробности, доктора
ме дърпа и почва да ми дава там и лачи, нали, да ме лекува, да спадаме температура, едно друго. Баджията вика, той няма пътува. Оттам доктора почва се кара с него, вика, ти помниш ли, вика, 92-а година, Йото, вика, същото състояние, вика, стана вице-олимпийски шампион. Вика, аз то няма го вода, вика, на другия край на света, вземе да умре там, се чуда после какво правя. А вика, старши, стига глупости, аз вече почвам леко, свалям температурата, усъфервам се така, нали, вече вечерта пътуваме късно, тивам на летището, викам на водията, викам, дай билета, вика, бега тук, бе, няма да пътуваш. Викам, чакай, как така? Обаче, носи този интернометър, през един час, два часа мери температурата, вика, знаеш, имаш температура, няма да участваш. А той има време, това се случва на първи пътуваме, аз участвам на седми. И както иде, оправях се, нали, вече изликувах се, обаче това си оказа много сериозно влияние. Тази температура и т.е. всички знаят, които са били болни. На всичко отгоре доктора вика, защото аз имам да свалям килограми. Сега вика, няма да сваляш. Първо ще се оправиш, тогава ще сваляш. Да, заради имунитета, естествено. Да. Аз с Йото сме един до друг в самолета. Пристигаме, кацаме в Тайланд. Вика, а човек, ти не спре да ядеш, бе. Вика, Микола, да правя, доктора така каза. И вече отиваме в хотел, викам, чай сега да имаме колко кила сме. Качвам се 66 кила, а категорията е 59. Викам, ужас! И оттам вече едно свирепо сваляне. И така, и стигаме вече до състезанието. Минава изхвърлянето, изхвърлих 130. По-лек бех, който тогава беше много важно. Да, не, аз бех с 300-400 грама по-лек от китайца. Де факто ние с китайца правим равен, аз съм по-лек и затова печела. И свърши изхвърлянето. И сега не е тайна, всички знаят, щангистите палим от време на време по някоя цигарка. И след изхвърлянето, викам, няма ги гледам другите, излезнах извън залата и запалих една цигара, викам, а китайца почва 130. 125, 130, 132 ги изхвърлих и малко не ми стигна да ги закрепа. Викам, и то крив китайца, викам, ще изхвърли 135. Викам, после ходи ги наваксай тия 5 кила. Няма как да стане. И връщам се, поглеждам, останам на 130. Викам, то викам, се сготви сам. Викам, ела, сега ти кажа на тласкането. И понеже на мене ми се отдаваше тласкането, и нали, направих му равен на тласкане, 165, колкото ми трябва, за да го бия, защото съм по-лек и така. А иначе усещането е невероятно, значи като се... Защото Йото имаше няколко дни след това да участва. Можеше да дойде да ме извежда. И спомням, тръгвам към подиума, удря ми два шамара зад врата и думите му беха следните. На всяка цена ги тласка, защото може да ти е последния шанс за живота да станеш световен шампион. Нали? После имах много световни още. Все втори, трети. Няма, не се получава. Вика, може да ти е последния шанс да станеш световен шампион. Спомням си, сложих магнезий, станах пред штангата и сигнала свали. През цялото време опита не си го спомням. Разбираш ли? Абсолютно. Само. Да. Просто изчезваш. Цялата зала, примерно, пълна, пляскат, хората точно викат, не ги чуваш. Като тунел ли си? Да. И буквално ли ги чувал и от други спортисти, извинявай. Каза точно като е така, като в затворен тунел, виждаш само това пред тебе, мигаш и вече нещото е свършило. Да. Е, това е фокуса. Явно бая сте работили над фокуса, да сте фокусирани. Не, ти го придобиваш като много стезания, като го направиш на много стезания, то не един път, много пъти такива важни опити, просто ти изчезваш, разбираш, заставаш, гледаш в един момент публиката и почва да изчезва. И накрая правиш опита и сигнала свали. И все едно това те събужда. А то даже това не е само при много стезания, аз спомня моето първото. Да. Питай го. Първото ми състезание. Има Здравко Стоичков организира едно аматьорско състезание на Славия и Алан Цагаев и с него. Всичките са много добри отношения. Стари, даже младите щангисти, които са в националния отбор, моите връзници. И му се обаждам на Алан. Викам, така, викам, не ли дойш, викам да гледаш олимпиадата. И той, каква олимпиада? Аз ги базикам, че за те това си олимпиада. там се надигват момчетата и момичета и се влагат много истински, много красиви стезания се получават. Mm-hmm. Да. И той е така. Първото стезание
Не знае къде се намира, викам, спокой се, бе, викам, спокойно. Е, после лека по лека придоби така увереност, малко по-уверено вече участва, но за първи път е... За... А особено при, при по-така напреднал смисъл такъв, ако почнеш на 10-11 години да тренираш, и минеш през някакво градски стезание, дето още ти е като игра. И почваш да се очупваш, на 13-14 години републикански, еди, какво си, еди, що си, свикваш с подиума, свикваш с обстановката. А той на 20 години му е супер чуждо това нещо. Да, изведнъж. И изведнъж застава, някакви хора го гледат, той по трико, по екип, не го е прав. А като го правиш от дете, в един момент не ти пука. А той вече, вече е отговорен човек, да, носи отговорност, разбира какво се случва, а като дете не ти пука. Дигнал, не дигнал. Да, да. Аз си спомням моето първо състезание по силов трибой. Между другото, аз го нямах това нещо. Въобще не се притеснявах. Просто... Има и такива. Има и такива, дето са супер пердета, не им пука и даже. И мен въобще не ми пукаше. Влезнах си, направих си движенията. Явно при всеки, нали, е различно. Да, да. Мен ми е интересно за световното, искам да се върна. Най-вероятно са го гледали в България това състезание. Като, като се върна, посрещнаха ли ви на летището? Посрещането беше уникално. Просто... Да не го сравнявам с футболистите 94-та година, но имаше много, много хора на летището. Медиите много добре го отразиха. Бехме много добре посрещнати, много добре така и от власт имащите, и въобще всичко. Награждането после спортист на годината бехме... Значи Йото беше спортист на годината, Стеф Костадинов беше втора, Йото, това Златан беше трети, аз бех четвърти. В десятката бяхме трима штангисти, трима световни шампиони, станахме... Те, а цялата година няма нито един световен шампион, само Стефка Костадинова и тя на закрито, не олимпийска дисциплина. Yes, нито един световен шампион няма. И тръгваме за световното и сега те всички медии, журналисти познават, бачията знаят тако. Той много-много не ги допускаше в залата да идват да снимат тренировки и такива работи, да се коментират. Не, за друго просто пазеше се едва ли не тайна от другите отбори, да не знаят какво, на какво ниво сме, на каква... Да, но като се тръгне с Ивана Баджиев на състезание, някакси тръгваш с едно малко по-различно самочувствие. Именно. Да. Именно. Бил е лидер. Да, абсолютно. Искам и още пак малко да те върна за този световен шампионат. Каза една седмица, дори по-малко. 6 дена, почти 6 кг надолу. Да. Интересно ми е, как се случи това? Предполагам с много глад. Тогава следяхте ли калории и такива неща или по-скоро го карахте на интуитивно и на много глад? Да не... Значи, Иса, имаше един човек, идваше там на 2-3 седмици, не спомня, мереше мазнини, значи мерите обиколката на ръката с една щипка мазните, някакви такива работи, глупости на търкалета. Буквалния смисъл на думата. Няма да казвам кои от състезателите бяха, изкарва един състезател. Такава форма е, че трябва да прави световни рекорди. А той е на 20 кг под световните рекорди в много лоша форма. А друг състезател, който го изкарва, че е дроп, той прави световните рекорди. Разбираш ли? Той как определя кой е окей, кой не е окей? На база на някакви антропометрични данни. Ми, да, някаква... Той беше в някаква лаборатория, национална лаборатория, тук в Дианабад, там ходеше всички спортове. И бъджета, като ги видя някакъв път тия работи, към... Не, по-скоро става въпрос, че това колко си здрав физически, имам предвид как изглеждаш, няма почти никакво значение, тъй като специално штангите, тъй като се тренира, в случаите как са тренирали, по едно-две повторения, хипертрофия почти не правиш. Особено в горната част, в долната клека, толкова с клек са прави, но в горната част реално ти почти не правиш хипертрофия. По-скоро на сигнал разчитат. Нали така? В смисъл на самият сигнал, примерно, зададен сигнал. Ми вдигаш 130 реално, другия път 135, не, това ми да... По-скоро се развива имаш... нервната система. Нервната система. И бързите влакна. Да, точно така е. Добре, мен ми е интересно, не точно, защото 5 кг за 5-6 дена са много. Това означава ти буквално да не ядеш почти. Да. И вода, горе-долу така си беше. Горе-долу си беше. Сауни, сауни. Това е... Имаше един период, базикаха моите колеги, за какво вика ти плащат на тебе, като ходим на състезание в хотела стая. Ти от салната не излизаш. Добре, това не те ли изтощава? Изтощавате. И аз това много пъти съм го се опитал да го обясня на хората. Ех, как световното беше в Тайланд, Чанг Май. Как компенсираш това да изтощава? Значи 8000 км мисля, че е София, Чанг Май.
тотална разлика в атмосфера и така нататък. 2000 надморско равнище, 40 градуса температура, 6 кг сваляне и обаче това е, аз тласках 175 на тренировка. Mm-hmm. На мен като работна тезис ми беше 165 и нагоре. Mm-hmm. И като си го правил толкова много пъти, и като си преминал през това цялото, три пъти на ден тренираш, смазано тренировка, всички тия неща, и когато трябва да го направиш един опит, ти просто се влагаш истински, отиваш и ги дигаш. И ти е сед, да. Да. А загрявката преди самото, защото все пак съм виждал, нали, камерите дават, нали, опита, дават и другите как загряват вътре в залата. Да. С какви тежести там загрявате всъщност? Загряваш, за да загряваш близко до началната тежест. Примерно, ако започваш от 125 изхвърляне в загревателно, ти изхвърляш до 120. Примерно, почваш с лоста 50, 70, 90, 100, 110, 120 и вече излизаш 125. Като не правиш много повторения, примерно на лоста 2-3 пъти, на 50 2-3, 70, кажем, една двойка и оттам почваш само единици. И така. Нещо друго, което ми беше интересно, ма гледай сега как ми излезе от такова. Мен ми е интересно след толкова много смисъл състезания, толкова много години в този спорт, струваше ли си цялото това нещо? Ми да, за мен е, честно казвам, си струва от гледна точка на това, че положил съм този труд, получил съм това, което е трябвало да, нали, да спечела медалите, исках да стана световен шампион, с тази идея влезнах в залата. От първия ден треньорите и тези, които бяха по-големите в Локомотив, викат, ей, то станеш, той е шампион. Mm-hmm. И нали, от тази гледна точка, да. Нали, а обаче, от другата гледна точка, която е свързана с финансите, които няма как да не ги засегнем, защото на няколко пъти Министерството на спорта отхвърля то, ако те кажат, нали, в парламента ще го приемат. Нали, знаем как се работят. Да ни дадат пенсии на световните шампиони. На олимпийците дадоха, което е много добре. Но световните шампиони също трябва да получават. Сега ще ви дам един пример. Златан Ванев е три пъти световен шампион, не получава пенсия. Знаете, Златан Ванев, кой не успя да участва на Олимпиада. Аз също не успях да. Той участва Златан на Олимпиада, но не успя да вземе медал. Колко такива хора ще ви изброя, които са величия в българския спорт. И не само в вдигането на тежести, и в другите спортове има. Олимпиадата е на 4 години веднъж, окей, съгласен съм. Обаче, аз като съм започнал първото ми световно първенство, да, то там се води едно чемпионат, школника, точно така пише на медала, нали, световно първенство за ученици, един вид. После го направиха вече такива за кадети да има, но да кажем, това ми е първото сериозно международно състезание, на 15 години станах трети, 90-та година. 2008 година ми е последното европейско, станах трети. Значи представи си 18 години национален отбор и накрая ти казват, ти не си заслужил да взимаш пенсия. Да, да, малко обидно. Докато има хора, които и не само в жданките, и в другите спортове има, няма да им кажа имената, много знам от историята на спорта на България, не всичко естествено, които просто имат на късмет един медал от Олимпиада и взимат пенсии. Малко трябва да се преразгледат тия неща. Абсолютно. Дано след този подкаст, нали, някакси да се даде малко. Няма да помогне със сигурност, защото толкова много хора са говорили на тази тема. И по телевизия. Абсолютно, и по телевизия, и къде ли не. И не предприемат тия мерки. Още от Лучано беше министър. Тогава мина на първо четене, после миналата година. Беше готово, не мина. Дано да се случи някой ден. Мен само да се върна отново към щандите, извинявай, че така ще върна. Просто искам да ми кажете, има ли някакви други движения, или по-точно какви други спомагателни движения помагат именно в това да изтласквате по-силно, да бъдете по-добри щангисти? Освен чисто щангистските движения, какво друго, освен клека е ясно, че го тренирате, но какви други движения всъщност помагат за това да бъде изграден един атлет като добър щангист? Има много спомагателни упражнения, но те пак са свързани с штанга. Mm-hmm. Примерно, изтласкването, което гледаме с ножица, прави се подема надолу, хоп, и само се избутва штангата нагоре. Mm-hmm. Без да се прави ножицата. Без да се прави ножицата. Да. Много, те са много. Трябва да се дойде да се види на живо, нали, ако някой има желание. Ще дойдем да ни направите една тренировка. Това е много яко, верно? Да, ще дойдем. Сега ние ще сме пълна излагация. Не, това въобще не трябва да ви притеснява, защото... Естествено. Ако... Къде ли не сме си излагали? Да. Вече се смих, нали?
Да, помежду другото да спомена тук, сега в момента си направих и клуб, вече съм председател на спортен клуб вдигане на штанги Левски, Левски клуб, София, и съм управител на, и на залата на, на Левски, на Герена, по штанги, там се събираме редовно всеки ден, не редовно, всеки ден се и тренираме, и така, някой има желание да заповяда. Супер. А не ако, просто отидете, вижте и опитайте. Дали това не е вашия спорт? Дори имам много хора идват и не искам да го правя с големи тежести, искам да се науча технически да го изпълнявам правилно. Не го интересуват да прави супер големи тежести, да дига. Иска да се научи там 30-40 кг, но да ги изхвърля правилно. Просто като техника да усети, като динамика. Това е, не иска повече. И да, то и аз това такива. Ще искам най-вероятно. Да, но някой има, значи, Митко и Владето, Владо има едно момче, той даже сега на това аматьорското стана първи. Той с голям хъс и желание иска да прави големите постижения, нали, да дига големите штанги. До характера. Да. Той си е... Но то като цяло, просто първо трябва да се мине много и време на техниката да се отдаде, тъй като много хора, които започват на по-стари години, така да го кажа, да се занимават с този спорт и които са ходили при основно на фитнес или не са ходили въобще никакъв начин някаква силова тренировка, те са много вдървени. Примерно най-честите проблеми, които виждат и при клека, примерно, нали, не може да слезе додолу, мобилност стави в глезени. Да. И като цяло хубаво да се точно поред тая причина и, нали, с по-леки тежести, за да може тялото, защото тя самата штанга, тя разтяга по този начин. Тялото каква ти е нужна. Примерно ние не правим един час, примерно, да се разтягам. Просто се правят евентуално, ако се правят, се правят специфични разтягания, които помагат за тези точно движения. Този движение. Да, примерно сега да правя 40 минути шпагат при положение, че не ми трябва им предвид тази мобилност, няма смисъл. Но като цяло и да се върна и за движенията, които примерно спомагателните се използват, точно те спомагателни са с цел случай за учаването на техниката. Тъй като има, са работи по различни фази на движение, тъй като те са но изхвърляне продължава няколко секунди и това включва много елементи в себе си. И тъй като на всеки му куца примерно различна част. И точно поради тая причина влизат спомагателните упражнения. Примерно дали тягата ще направиш първата част както трябва, дали ще се изгърби, защото първо штангите, за разлика с силовия тръбовик, което направи впечатление, че штангистите тръгват по-ниско за стаза на тягата в случая. Да. Ръщат повече, да, на краката. По-клекнал. И много хора, които са дигали по-трибойски стил, дигат гутиоса, така да го кажа, дигат задника. И поради тая причина не им се получава движението, защото тя траекторията се измества. Да. От там изолира краката, да. Вече след штангата увисва напред и много е... нали, а хубаво е да се тръгне, както Митко се опита да го обясни, нали, той добре го каза, да се тръгне с краката и с гърба едновременно, като гърба се запазва прав през цялото време, да няма изпускане. И оттам, като държиш прав гърба и не дигаш таза с краката, и хоп, и штангата отива право нагоре. Което е много важно, да не отиде напред. Това е като... По-скоро това да коментираме, евентуално когато се показва движението, тъй като ще е по-лесно и за зрителя да види. Да. Е много сложно да се... Примерно фитнес упражнения, защото все пак ние сме и фитнес канал, би било интересно някакви допълнителни фитнес упражнения, които прилагате от гледна точка на това на силата или пък не? Може. Значи той е от време на време, ходи да се набира, буквално е смислено, да, и аз само викам с тези прил глупости, абе, вика, мен е така... И като, много широк, да, не, ръчиш, не, а, като си го е вкарал в главата, че му помага, по-добре, отколкото да му обяснявам, че не му помага и тотално да се обърка. Щом ти помага, значи което ти върши работа, от време на време дига лежанка. Което за штангистите е противопоказно. Да, стават ти много твърди раменете, ама пък той е пък много гъвкав. На него не му пречи толкова. Аз като цяло лежанка се бутам много от преди штангите, по принцип. Даже близо той... Сега, теб ще попитам основа да вярваме, че можем... Ако не да се доближим до постижението от преди 10-15 години, то поне да изкараме наистина... Ще... Значи имаме един уникален стезател,
Божидар Андреев. Стана европейски шампион с европейски рекорди и стана трети на световното, като случая в неговата категория, този китаец е наистина непобедим. Много е силен. Но можеше да стане втори. Моето мнение е, че това си беше негова грешка да не стане втори, но все пак вземе дал на световно първенство, което не е малко. Много е талантливо момчето. На колко години? Колко е Божидар? 23. Не, 23 участва 19-та, значи на 24. Mm-hmm. На 24. И това е най-лошия късмет за него, че нямаше Олимпиада тази година, защото съм 99 на 100 сигурен, че щеше да вземе медал на Олимпиадата. Mm-hmm. А което е, вече говорихме за пенсиите, олимпийската пенсия... Колко е една олимпийска? Три минимални. Три минимални заплати. Да. На месец? Да. Mm-hmm. Което си е... А всеки медал от Олимпиада... Една пенсия, втора пенсия. Примерно в случая Йовчев взима 4 пенсии. Примерно да дадем пример. Mm-hmm. Което, да. Има 4 медала от Олимпиада, което аз нямам нищо против. А да беше взел 6 медала и повече да взима. Аз казах това. Нека взимат олимпийците, естествено. Но... Да. Той, пък и да не говорим, че в неговия спорт там има един огромен субективизъм. А, да. Огромен, който при вас, слава Богу, е сведен до минимум. Това е много, много добре. Да. Което... Или вдигаш, или не вдигаш. Да. Или, да. Да. Или можеш, или не можеш. Въпреки, че има някой път съдите влияят, ама но е... факт то, е виждал съм. То е видно, когато има добутване, е видно. Да. Сега, като е записано, че е така в правилника, значи е така. Аз също гледам много футбол и примерно гледаме мачо и сега нали, починаха с тоя VR и разгледат после и викам, викам ти тениската му в засада, ама... Еми, щом сте го въвели като правило, значи правило гледа, хоп, засада е точка по въпроса. Да. Защото не знам колко е честен VR, това футболисти трябва да кажат, но гледам в едната атака за едните засада отменя гол, следващата атака за другите пак също разглежда и отменя гола. Значи, може би е... И тук, след като е записано в правилника, че това е добутване, значи е добутване. Да. И... Абсолютно така. Най-ми е интересно нещо. Ти си на 25, това момче, което нали, говорихте на 23-24. Кога е пик за един състезател по вдигане на тежести? Това е интересен въпрос. Това много според мен. Да, субективно е като цяло, да кажем, може би е ни около 25. 27 години, тогава мисля, че трябва да е най-силен, в най-добра форма. Mm-hmm. Но това пак не означава, че тогава ще му е най-доброто класиране. Mm-hmm. Може като постижение, било на тренировка, на състезание, да е по-високо, но не гарантира по-доброто класиране. Защото аз станах на 21, 27, на 22 станах световен шампион. Mm-hmm. После дигах дори по-големи тежести и на състезание. Да, верно беше 62 категорията, не 59. По-големи резултати правех като постижения. На тренировка дигах повече, но не успях да медали взимах редовно, но друга титула не успях да взема. В смисъл световната и европейската. А ти кога? Да, кажи ми. И като цяло ще я да кажа за, специално за спортистите кога. Има много голямо значение кога започнеш. Mm-hmm. Примерно кога започнеш по-късно, ти не си толкова изхабен, колкото ако някой почне към 13 годишен. Mm-hmm. Защото ти да започнеш от 13-14 нали, годишен, mm-hmm. реално ти пак почваш в началото леко, но в последствие пак вдигаш големи тежести и тялото okay. акумулира някакъв обем, почва да... Да. Факт, абсолютно и... съм съгласен с това и много зависи от спорта. Защото сега се сещам, примерно, Рони Колман, това е... За тежестите. Знам, обаче си спомням, че Рони Колман казваше, че прави най-добрите си клекове след 30 годишна възраст. Той е усетил огромна разлика в това как акумулира сила след една определена възраст. Mm-hmm. А също се сещам и за боксьорите. Факт е, че ние от най-добрите боксьори влизат в най-добрата си серия след една определена възраст. Примерно, знаете и Форман, и нашия боксьор Крак Пулев, след 30 годишна, въпреки че сега настоящия световен шампион е млад, но това е по-скоро нали, единици, отколкото практика. По-скоро според мен е тези по-експлозивните спортове. Тип штанги, тип mm-hmm. спринт или къси разстояния. За бокс не знам. Но като цяло, когато напреднеш във възрастта, случая примерно, и то може да каже, когато напреднеш във възрастта, ти реално ти не си толкова експлозивен. Ти сила имаш, да. Обаче не си толкова експлозивен. Mm-hmm. Точно това е проблема, защото аз... Последните години, когато дигах в Германия, дигах известно време и в Бундеслигата, на 37 години се отказах. Аз клека почти не бях загубил.
Като ако исках да клекна също, което съм клякал на млади години, ще я клекна. Просто не ми трябваше. Колко си клякал? Значи най-доброто ми постижение е 250 на гръб. Като не го практикувахме, да отбележа, не го практикувахме. На колко килограма 250? И колко? 63-4 килограма съм бил тренировъчно тегло някъде. А преден клек, което практикувахме редовно, кляках 230. Преден клек? Така ли го изпълнявахте или... Не. Е така. Да, така. Да, точно. 230. И можеш и да можех повече, ама вече не намирах смисъл. А мъртва тяга си дърпал ли си? Смисъл, за да си Ние на тягата не сме го правили както три бойците. Ние правиме, имитираме точно изхвърлянето или обръщането. И с подрива, с всичко, което е необходимо, си правих на 200, на 210, по 3-4 тройки, четворки на тренировка. Разтоварващ. Да, разтоварващ. Е, да, спрещал такъв нечик. Може би ако го направя като там, като три боец или хвана техниките, които са за три боя, там техните сумо тяги не ги разбира много. Нали, засичали сме заедно по залите да тренираме. Не мога да кажа, че съм толкова невеж, но не като най-добрите специалисти. Може би, но 205-60 е трябвало да дръпна. Така си мисля. А рамена преса, най-вероятно си правил рамена преса. Правихме. Нали, имате предвид, без нищо, само на ръце. Да. 100. 100 единица. Да. 100 кила, съставаш така бирно, штрак. А за бройки правил ли си или не си пробвал? Не, и него много не го практикувахме, много рядко, примерно. Като, защото аз направих една тежка контузия. Нали, като се върнем сега пак за това. Значи, в най-добрата ми форма бях на 28 години. И когато трябваше да съм и най-еродиран, най-така спокоен, уравновесен, вече мислещ и ми оставаше тогава тази олимпиада, щях да взема медал 100% и беше, ама беше толкова, 155 изхвърлях, 190 тласках. Третия на олимпиадата, дигна 132, 162. Много по-малко. Много по-малко, обаче като направих контузията, ако да покажа лакета. Ами... Не, ако... Да, няма значение. Направих една лоша контузия на лакета, която е най-тежката и неприятна контузия за щангиста. И това ми пречи да се подготвя за Атина за Олимпиадата 2004 година. Но тогава бях на 28 години, бях в най-добрата си форма. Най-много дигах тогава. И на тренировка им преди. А същата година дигнах най-много на стезание, 142,5, изхвърлих 185, тласнах. Това ми е най-доброто дигане на стезание. Как преживя именно тази контузия, как преживя... Не, ми... Как продължи напред всъщност, защото това наистина виждали сме по щангите и в интернет много пъти при изхвърлянето нагоре, буквално обръщане на лакти, чупане на ръце, доста гадни кофти. Абсолютно. Контузии сме избавили. Не е много приятно, особено след операция, тя беше дълга операция. Какво си каза вътрешно? Мотивира ли се, че ще продължиш? Първо, като се събудих от операция, като се видях вързан тук с тия дренажи, лакета, целият гипсиран, викам... Просто аз не вярвах, че пак ще се раздигам. Аз после на две европейски печела медали. Нали, остави, че това намаля ми постижението като постижение. Със сигурност, и годините взеха да си оказат влияние. Имаше един психологически момент, малко се страхувах на по-големи тежести. Буквално... Така да го кажа на нашите штангистки, да се зривиш. Нали, да излезеш, да застанеш, както преди малко говорихме, да изчезне залата. Винаги ми беше в главата това. Винаги така, опа, лакета, нали, тук така. С една идея предпазливост. Но все пак успях на две европейски после да участвам и да спечела медали, което... Постижение си? Да, смисъл... Доказах си, че може, нали, и след това да се възстановя. Малко се притеснявах наистина след това. После почнах да раздвижвам, вече като свалих конци и шини и това едно. Друго почнах да раздвижвам. Но си първия път, като хванах лоста и така с една неувереност, така го наместам. После почнах, ама съвсем леко. Постепенно. Всека седмица по 2 кг, по 2 кг, по 2 кг. И така, лека по лека. И точно след операцията, защото не наблягах толкова много на изхвърляне и стласкване, на големи тежести. В смисъл, тренирах по-малки тежести, много повторения, да си върна увереността, така да се каже. Тогава клекнах 230 на преден клек. Защото аз може би не съм бил толкова изморен от изхвърляне и стласкване, пък и някъде исках да се напънеш, да. Аз като съм се изцедил на изхвърляне на изтласкане, то после не ти се кляка. И се поклякам на 210-215, там колкото да поддържам краката, а в случая вече като не можех да правя много изхвърляне на изтласкване, тогава се раздавах малко повече на клякането и тогава ги клекнах 230. Страхотно.
Много интересно. А, на мен ми е интересно ти в момента как тренираш, примерно, Митето и другите хора, на които най-вероятно тренираш. Еми, съобразявам се с всеки един от неговите възможности. Не, но... Взел ли си нещо от Абаджиев? Да, което да, да. В момента? Аз искам тук да подчертая нещо, защото ние говорихме малко повече за Абаджиев. Наистина е папата на българското вдигане, тези така известен. Mm-hmm. Но трябва да кажем, че имаме много други добри български треньори. При тях аз няма треньор от 92-а година, който е бил на националния отбор, mm-hmm, до края на моята кариера, при който да не съм спечелил медал на европейско, световно или там, каквото и да е било. Но, примерно, Пламен Аспарухов много добри успехи има след Иван Абаджиев. Mm-hmm. Йордан Иванов, който направи Хюсеин Реза, за да е там иранците, тази школа. Спомняте си, Йордан Иванов беше там треньор, той направи тази школа. Нено Терзийски също не е лош треньор, беше дълги години помощник треньор и при Абаджиев и при Пламен Аспарухов. После беше и той старши треньор на националния отбор. Да ни стърва някой, но имаме уникални, имам уникални други треньори. Имаме, нали, не само Иван Абаджиев, той е върха на всичкото, но има и други, mm-hmm, други добри треньори. Не може да... Това е добре да се знаеш. И да, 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 ето сега в момента искам да кажа Иван Иванов. Иван Иванов в момента е треньор на старши треньор на националния отбор. Еми, ако погледнете статистиката, защото 20-та година нямаше нищо, 19-та година штангистите, българското вдигане на тежести, спрямо всички други останали спортове, има спечелени най-много медали на световни европейски първенства. Mm-hmm. Кой каквото иска да каже, отваря статистиката, прочита Иван Иванов, старши треньор на националния отбор, еди колко си за кадети, еди колко си за младежи, младежи 23 години, мъже, жени. Да. Иначе аз мога да върна за методиките им предвид, които се използват при различните хора, тъй като uh-huh, всеки има нужда от различни неща. Специално при по-аматьорите, тъй като те на времето как са били, те, когато са отивали при Абаджиев, те вече са били готови штангисти. Да, да. Те вече са с сериозни постижения. Там се е работил по детайли. И вече се работи... На макс. До духа, как се каза, да. Да, ама ние сме свикнали от деца за спорта училище. На 11 години почнах, следващата година влезнах на 12. Първата година май тренирахме поведнъж, не си спомням, но на следващата починахме по два пъти. И ние сме свикнали от деца да тренираме по два пъти. Отивахме в Олимпийски надежди. Ето още един треньор се сещам, който също много помогна за моята кариера и е много добър треньор. И в неговата група сме били стезатели. Галабин Боевски беше в неговата група. Аз, Николай Пешалов, Пламен Желясков. Нали, в Олимпийски надежди сме. Да, да, и още много има, които също не мога да се, които много добри. Емилиан Янков. И като дойде 90-та година демокрацията, заведени на това състезание в Москва, световното за деца, и след това замина за Америка. Какво да прави? И така. Иван Абаджиев приключи последните си години, Бог да го прости преди да умре, в Америка. Защото... Да, да, и той беше доста време там в Штатите, да. И в Албания беше треньор, и в Турция. Обиколи и той така доста държави. Катар, като беше катарската сделка, там доста време изкара. Макар че виж, катарската сделка, ушки продавахме втория отбор, те станаха 4-5 човека световни шампиони от втория отбор. Представи си за какво сте. Иван Абаджиев, 97-ма година Иван Абаджиев се връща от Турция. Там Жан Виденовата зима, страшен глад, да не ги разказвам всички тия неща с подробностите, защото е много дълга история. В залата бяхме 3 човека. На края на годината, пълен отбор, нали, мъже, жени, участваме на световното, 3 световни шампиони. И всички подробности, още колко медала, Изабела, Севдалин Минчев взема медал, Георги Гърдев взе медал, кои там още бяха и така. Още няколко медала вземахме, не само 3 световни титли, примерно още 5-6 медала. Така, на следващата година, пълен мъжки, пълен женски и един продаден в Катар. Нали, защото... Върна се, значи, каква е тази харизма, която имаше? Върна се, 3 човека бяхме буквално в залата. Да, да, да. Се базихме, че няма да играем карти. Е, това винаги ми е правило впечатление, така като слушам, нали, по-възрастните хора как разказват. Всеки е печелил медали, в смисъл това да спечелиш някакъв медал по това време е било някакси, в смисъл яко е, но не е било нещо, както примерно е сега, ако някой спечели световен... някакво световно първенство, сега ще е някаква ебахти новината. Още преди това е било нещо съвсем нормално всяка година. Че сега не се отдава толкова голямо значение на тези успехи в спорта. Факта е, че държавата е много далеч от спорта. Много далеч, спорта. Да, да, много, много е далеч. Няма нищо общо далеч. Не само за пенсиите, които той говори, а и за въобще цялото спонсориране на атлетите. Един атлет в момента
взима 5-600 лева. Остави да взима 5-600 лева. Той не му получава такова, не получава добро финансиране за своята подготовка. Не може да се чувства спокоен, за да тренира и да прави това, което иска. Как мога да го правиш с 5-600 лева, човек? Не. Тук трябва да се намеси да... Значи, никога държавата не е дала толкова много пари за спорт. Но... С както сега ли? Да. Но тя дава на финала, което там е грешката. Значи, ако сега един състезател спечели медал на Олимпиада, защото с борците сме много близки и идват при нас да правят силата подготовка, си говорим и си коментираме, това момиче ще ме извинява, че му забравих името, дето спечели медала в... В Рио, дето стана трета на борбата. Тя беше в леките категории, не тъй бе и си... Както и да е. Коментирахме с нея, че тя вече почти си е прекратила кариерата, защото след това медал от Олимпиадата и пенсията и това, което ще получава и всичкото... Няма смисъл. Да, над 250 000 лева е получила. Което преди не. Да, и всеки, който спечели медал на Олимпиада, ще ги спечели тези пари. Мисля, че един олимпийски шампион в момента, ако олимпийски шампион стане, не мога да съм на 100% сигурен, но ще е около 500 000 лева. Гаранция. Което за България са много добри пари. Доста добри пари. Оставаме там пенсиите и така нататък. Но, пак ще се върна на Йотто, защото с него най-често така си коментирам. Вика, да бе, аз ще дам и милион, викам, но няма кой ги вземе. Да, е точно е това, че ти трябва да финансираш един спортист, да може да се развие. Да го изградиш. Да. И когато си оставил началото, а началото започва най-вече от треньорите. Тези треньори да тръгнат по училищата, да мотивират децата, да влезат в залата да тренират. И тогава вече тези талантливите да тръгнат. Обаче не трябва да оставаме и елитния спорт, естествено, защото те трябва да имат примери тези деца. Аз за това се запалих по штангите същата година, когато започнах, течеше световното първенство в София и всеки ден ние печелиме медали, световни рекорди, залата, универсиада. И много хора са оказвали, които са били тогава, нали, са... Вика, ако можеш да влезеш, иначе пред залата, отзад, как знаете, универсиада, вика, има още толкова хора. Залата 4, 5, 6 хиляди човека, колкото и капацитета, правостоящи, ама нещо уникално. Точно това, което се случи сега с нали, момичетата, златните момичета. Да. Виждаш сега какъв наплив има от чица, които искат да тренират. Значи на Герена не знам колко са залите и по гимнастика. Ти не можеш да представиш, там щъкат и ние такива напред-назад, колко деца са. Супер. Това е модел на поведение. Трябва да има пример, трябва да има поддръжка. Трябва да има то едно колело, което трябва постоянно да се върти. Някой ще каже, сега ти осигурява система соца. Добре бе, хубаво. Ама ето, тогава треньорите обикаляха по училищата, събираха. Имаше треньори, които се вършиха тази работа, защото сега кой ще ти да обикаля по училищата, като не му плаш. Той ти казва, ами виж сега, събери 15 деца и ще назначиме в спортното училище. Ама остави соца. Реално най-прогресивната икономика Америка е на същия принцип. По абсолютно същия начин се случват нещата. Там има спортни колежи, чието треньори ходят и обикарят специално да търсят определените деца по училищата, за да ги привлекат в тия колежи. Ама ти имаш бюджет да назначиш този треньор да върши тази работа. Да му отидеш да му кажеш, я ходи обикали по училищата, търсиш деца. Каква е файдата, абсолютно. Некой ден може да изкараме пари да вземеш. Ма не е сигурно. Така. Хора, много ми беше приятно да си пообщуваме. Мислим да слагаме край на този подкаст. Наистина беше... Да, това беше наистина... адски интерес. Супер интересен подкаст. Финал? Да, имаме един финален въпрос, който задаваме на всички наши гости. И накрая ще направим едно отделно видео с отговорите. Кажете ми, каква е вашата мечта? Моята мечта е, защото съм човек на спорта от дете, искам един ден, както аз съм печелил медали на световни европейски първенства и така нататък, да имам поне няколко такива състезатели, които да са в националния отбор, да печелят медали на световни европейски първенства и така, свързана е с спорта, най-вече на това ниво. Искаш да изградиш един вид? Да, шампиони, да. Точно. Сигурен. Мите ти? Да станеш световен шампион. Не, то по-скоро това, как се казва, това вече малко късно за мен, тъй като скоро тренирам. Но по-скоро идеята ми е личностно да се развивам.
и да правя това, което харесва. Общо взето, това е. И как се казва, както бяха, един познат беше казал, как се виждаш след 10 години? Mm-hmm. И той казва, да живея някъде, където комшиите няма. А не дупчат всяка сутрин. Това е много добро. Еми, добре, много ви благодаря, хора. Наистина, това беше от този подкаст, приятели. Надявам се. Пореден подкаст, който ми достави истинско удоволствие да говоря с нашите гости. Извинявай. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре, споделете с приятели. Нека да достигна до възможно най-много хора, за да може да се развиваме като канал и да ви даваме все повече стойностна информация. С вас беше Ян Гърков, Борис Мадолев, Стефан Георгиев и Димитър Василев. Stay strong and stay shredded. Благодаря ви за това.